логично е да има такава среща. Надявам се тя да стане, защото виждаме, че от двете страни все повече осъзнават, че войната не е решение. Не случайно казах, че Русия може и да спечели тази война в едно отношение, но тя не може да спечели мира. Не се печели мир с агресия. И това ожесточение ще има дългосрочни последици между двете страни. Все повече осъзнават, че преговорите са решението. А България има основания да претендира да бъде място за едни такива преговори, но това трябва да стане в координация и с Европейския съюз. Ние сме член на Европейския съюз, трябва да търсим единно европейско решение, единен европейски подход. Знаете, че от своя страна пък България беше включена в списъка на неприятелските държави, което мисля, че е едно неудачно решение. Така че това предстои те първа да се решава. Но пак казвам, то трябва да стане и ако стане в рамките на единен европейски подход.